Това е стънт, нали? Да. Добре, брат ми на колко е? Брат ми е колкото мен. Аре, бе, защо не почва? Ето да почваме. Проблема е, че... Абе, не! Той е на другата страна! Фак! Ми къде тръгнахте напред, бе? Ами мен ме бутнаха! Оу, фак! Добре. Грешка в системата. Ох, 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 ама знаеш как бутат? Мале! Не знам колко е мале, обаче тука ми се зависи яд. Е! Добре, аз за сега съм на първо място. Вау! Браво, бе! Ами, аз съм трети? How? The fuck? Аз съм точно зад вас? Човек, аз съм точно... Ужас, взимат ми от буса, човек. Да, знам, сега скоро аз ще ти взема от буса. Проблема е, че тука няма къде да се разминем. За малко да ме бутнеш. Ами не знам, то пичува, че го бутам. Добре, а сега? О, сега сме нагоре! Ох, бастун! Еми вие ме прецакахте, аз тръгнах да обръщам. What the fuck? Не, колата ми се обърна! Шит! За победа, брат, ама за победа не ми се вярва, защото гледай какво стана, колата ми се обърна. Не! Не! О, разкарайте сайде, бе! Фак, фак. Какво стана тука, бе? Не! Така, трябва да набратно се кара. Ами, не, човек, защо ми трябва да ме путаш? Е, откъде да съм? О, измъкнах се и аз взех това. А сега? Какво стана, бе? Бъгна ми, човек! Той изобщо не там трябваше да се мине. Аз не мога да разбера сега на къде трябва да се ходи. Но тук надолу сме, значи. Не, четвърти съм! Фак! Добре, на тук сме, май. Защо не го оцелих? И пак не го оцелих. О, добре. Wrong way. Пети съм. Можех да съм много по-напред. Отява ли тази сезон, какво се случва? Тук ли съм, не съм ли? Какво? Аз уж съм първи. Първи? Пети. Ема, защо така се обръща, бе? Уж я изправям. О! Не, правих нищо. Не! Човек, точно на последното паднах! Ами добре, аз го направих и съм трети. Окей, пичове. Доволен съм. По-добре трети. Отколкото последен. Давай, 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 давай! Yes, Димитри! Yes! Ох, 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 ох. Ох, това обаче ще заболи. Не, не! Ох! Карам назад! What the fuck? What the fuck? Взех го, yes, взех го. Взех чекпоинт. Това беше много, много напечено. Добре, бе, защо така трябва да спална, бе? Аз съм на пета позиция. Ами, браво. Горе, долу, била, ние колко човека сме? Оу, yes, yes, монстъре! Брат, къде умря? Yes, бе, брат! Yes, бе! Дели, къде съм, бе? Оу, да! Тук ме спря. Yes. Оу, на трета позиция! О-оу, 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 о-оу. На втора! Какво? Аз съм на втора позиция. Ти на първа ли си? Ами, дама, чекпоинт е горе. Къде горе, бе? Фак.
Гледайте нещо! Гледайте нещо! Гледайте сега как ще ги прецакам! Yes! Кажи yes! Как, бе? Човек! Човек, yes! Прецаках ги! Fuck you! Ужас! А, да! Yes! Браво, че не се седиха! Да! Аз сигурно, аз направих всичко както си трябва, какво да не съм сетил. Чакай, не знам. Аз си прескочи сградата, всичко си направих окей. Ти дава, другите не. Браво. Фак, за малко. Когато от последен станеш първи, брат, когато се възползваш от скокчетата от играта. Защо пък нупе? Защо друг не се сети за това? Хело. Хей. Оле. Стига де. Скапа ли вълничок. Мале, ма това... 25 чекпоинт съм. Вау. А колко чекпоинт е? Ами 57. What the fuck? Чойтър. Читър, скитър, хакър. Това не го казва никой по-добре от златото. Добре бе, няма ли да фейнеш някакъв? Най-тъпото състезание монстъра садва. How are you, Shadow? Fine, thanks. Как под... I know you, I was watching your stream. Some days ago. Значи, когато не ме знае, ми гледа стрима. Защото аз бях писал да играем заедно с този човек. Ама сега, когато види, че имам 1300 вилъра, и веднага ми пише, вау. А, да, то не му се вижда края. Еми, не му се вижда. I know. Окей. Ти си на летището още или си излязал вече? На летището съм. Още малко, още малко! Ето го! Finish line, bitches! Чай да си седна като хората, да си прекръстя краката. И после да не мога стана. Мале, то всички тази класа избрали. Леле, мале. А, има и панто, има някой с панто. Та прича малко на оффроуд. Леле, на обратния завой, сега всичко ще умре. Знам. Който го направи, го направи. Мале, аз го направих, аз го направих. Аз съм трети. И аз горе долу, аз съм четвърти. Е, брат, защо бе? Защо? Защо трябваше да ме путаш? Айде сега умирай. О, тези коли много се обръщат две коли, бе. Да! Леле! Много! Ама много! Аз съм четвърти. И аз съм на второ място. Тия верно много се обръщат. Опа! Докопах се до първото място. Браво. Поне... го достигна веднъж. Аз съм трети с монстъра, вече втори. О, пита се май да ме бутне, не знам. Мале, ама бързо набират тези колички. Да, бе, бързички са. Ох, ама... Ей, много дрифтват, бе, брат. Оу, и аз се завъртя. Вече ме изпра... Преварих това. Не, все още не съм. Спартак, какво правиш, бе, брат? Защо ме бутна толкова смазано? Отидох. Е, баси тъпата кола, човек! Тя се върти на всеки завой. Откачам. Ми по-бавно карай, бе. Аз карам адски бавно. Не, от бусове взиват и сега ще ми спреварят. Не, какво стана, бе, майна? Кво стана там, бе? Питах се да мина през телевизор, обаче той не може да ни пусне. Yes! Yes! Не знам, обаче аз правя дрифт на всеки възможен завой.
Просто тая кола не мога да я карам. Аз горе долу се правим. Монстъра как ме шибна, обаче направо ми се зави свят. Аз съм трети. Аз съм пред теб, значи. Да, точно пред мен си. Направо... Добре, хвана ли дрифта? О! Първо място пак! Човек, защо е? Паси лошите! Сега пак ще ви се превари заради... Брат, съжалявам, но трябва да те бутна. Няма пък. Стига сте ме бутали се вие. Ох, той е дрифт, той е дрифт. Нагоре ли? Опа! Изпусах преката, човек. Ти не знам какво изпуса, обаче аз си изпуста живота след малко. Впрочем, много шибано се кара тази стара тайка. Оф, второ че само ме бутат, гледай. Абе, стига бе! Еба са съществата! Не мога да ли без да бутате малко? Мале, като видя картата какво става, сега ако не ме отнесе някой тук... Ох, я се върта като пумпал! Човек, аз съм пълен пумпал! Не мога да я управлявам такова, но е шит! Леле, как ще се засека? Фак! Ей, фак! Тука направих малко 360! Добре, този там как е минал, като те бяха затворени? Не бе, брат! Браво, браво! Шибаме се яко! Ей! Ей, фак! Успях да се докопам до петото място. Кой е първи? Аз не знам, аз съм втори. Добре, някакъв си там, не го знам. Чак, че... Ай, кола тъпа, спри да се въртиш, бе, човек! Леле, какви са тия траванки, де си пуснал? То така си... Опа, настигат ме! Един завой не мога да взема. Баси, тия са... само за дрифтване. Не са никак далеч от мен. Аз ще бъда много доволен, ако съм шести. И това, че бях втори. Аз втори ще съм доволен. Ако съм. Ей! Добре, не се преобърнах. Добре, Ванка! Време да те настигнем и минем. Поне ще се опитам, де. Не натискам спейса, бе, аз давам спирачката, брат! Какъв спейс? Аз спейс никога не давам. Спейс абсолютно никога не давам. Спейса го знам къв е. Мале, настигах. Йес! Йес! Де тъп е финиш, бе? Не знам къде, обаче остават още 10 чекпоинта. 9. И аз съм пети. И сега ако вземат от буста и ми изпреварят направо... Не, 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 не. Край. Монстъра. Монстъре! Не пред финиша, брат. Виждам финиша. И? Това е завоя, който ще определи кой е първи ще бъде. Край! Монстъра ме прецака. Е, чакай бе, монстъра не е първи. Добре! Фак, добре, добре. Ние се бориме за втората позиция, човек. А това нагоре ли е? Да. О, фак. Стига бе! Стига бе! Вази се, брат, се прецакаме взаимно! Дай, путай, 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 путай! Край! Как да го вземем? На коя завърших? Как да го взема? И аз просто минах и завърших. Аз съм на това място. Фак!